Да кажем, че искаме да видим какъв е потенциалният реч на даден хаштаг, доколко хората е стигнал. Нека ползваме вече създадения Saved Search на хаштага EPBGmedia и да филтрираме цялото съдържание на ангажора по него, така че да останат само твитовете, които го съдържат. Отиваме в Search и филтрираме по познатия начин. Може да анализираме различни неща за този хаштаг, като поставим цялата информация в отделен дашборд или информационно табло. То по подразбиране е празно, освен ако не решим да го напълним с някаква информация. За да създадем дашборд, натискаме Create Dashboard, избираме си профила EPO, тъй като той ползва хаштага, и кръщаваме дашборда по някакъв начин, примерно EPBG Media. Можем да създаваме колкото искаме дашбордове. Различната информация към тях може да се прикачва с така наречените widgets или джаджи. Цъкваме на Add Widget и си избираме какво ни вълнува за този хаштаг. Примерно сега искаме да видим какъв му е Potential Reach. Пишем в Search полето най-горе на джаджите Potential Reach и сърчваме какво ни се предоставя. Като внимаваме да сме на профила София EPO Twitter. Имаме опция информацията да се представя като чарт или като таблица. Избираме чарт. Виждаме уиджета прикачен кокетно към дашборда. Ако искаме да свалим информацията на визуална графика или таблица, може да го експортнем в Excel. Виждаме Potential Reach по дни, събираме всичките дни и получаваме общия Potential Reach. Там, където е 0, на тези дати няма твитове с съответния хаштаг.